Намирам се в Пловдив, в централната градска градина. Вижте каква красота! Много малко хора са излезли, понеже е голяма жега и то повечето са туристи. Тук цари направо едно спокойствие. Определено много ми харесва на мен и реших да направя един голям кръг в тази градска градина и да видя много забележителности. Сега вървя напред, виждам цветя, страхотни. Сега доближавам до тях, да видим още какво има. И сега ще ви покажа. Тук вече младежите са седнали. Почиват си хората. Всеки има нужда малко от почивка. И така. Ето, може би, насреща виждате вече цветята. Доближавам се до тях. Страхотни са. Цяла алея от червени. Сега ще видим птиминушки ли са, какво са. Гледайте каква красота! Очертано е с най-различни фигури. Направено е страхотно. Направо не ми се отделя от тук. Вижте. Вижте каква красота. Това е нещо фантастично. Лек за душата. Предполагам, че ви харесва много. Ето, напред още много има. Сега ще видим по-нататък какво има. Така, може би, виждате, децата си люлеят. Да. Специално за тях е направено най-различни юлки. Сега ще се доближим до тях. Предполагам, че ще ви харесва много. Това е красотата на централната градска градина в Пловдив. Ето сега дечицата тук се люлеят. Радват се на детските си години. На времето и ние бяхме като тях. Доволни ли сте, момчета? И това пожелах да ви покажа само една част от градската централна градина. За утре ще имам по-голям клип. Благодаря ви много, че изгледахте това видео. Радвам се, ако сте харесали. Айде, чао!